там камерата. Вземи кофата с буклука, Веника. Остави го, бе. Вземи кофата с буклук. Видео ли правиш? Дени, сега смени каналите. Махни. Мелек. Не. Чакай, иди при бате. Иди при бате, мамо. Иди при бате. Ела така. Остави я да отиди при брат си, бе. При бати Денис бягай. Бате, отиди там. Стига с тия такова ли отиди тук. Дай, ето бате. Към Денис ще ви така, бате. Абе, стига е ръга, бе. Това. Готово е, мамо. Да. Дух, излиза през телевизора. Мамо, дай. Не. Искам да видя. Мамо. Чакай, сега снимам. Аха. Никола Анастасов и той ще влиза. Дъвци. Мамо! Какво? Заклещих се! Аз не съм те вкарвала там. Мамо! Дъвци. Къде отиваш там? Да се щупи. Това Николчо. Излизай. Излизай, докато съм го смачкал. Майко! Мамо! Ела ми помогни! Какво снимай дела? Мамо! Денис, помогни на брат си. Дърпай предното напред. Ти си събери ръцете вътре в телевизора и си надигни краката. Хайде, Денис, дърпай. Чакай. Чакай. Влиза в дупито. Дръж, снимай, батко, ти, аз да го изкарам. Махни си ръката от това, бе. Умен. Ето е така. Съм много умен, бат. Ти да видя. Мама! Краката ми! Не го дърпавай, ще ми отрачи краката. Ви камера. Айде сега в контейнера. Ви камера. Айде в контейнера. Мама, снимай мене и ме пусни, аз да гледам. Пусни ме на... Снимам още. Мелче, абе. Вижте ви камера. Кала, ти се смее. Вижте ви вейда. Кала, не. Ти. Мамо, взимай ме, тъй както съм. Ейте. Айде. Се наопуша. Ще те опуша, аз ще ти изпуши врата, ако те види баща ти, ама. Ама научки много.
Мелек. Мелек, не там. Там не. Мелек. Защо си насочил към мен? Виж на камерата кълъфа къде е. Денис, дай едно кръгче. Не. Моля. Мамо, може ли? А? Аре, бе. Да ме снимате в камерата с колело. В камерата. Мама. Там няма снимане. Саше. Дай бе, Саше. Тук да разгубим. Изчезни, Саше. Ще И още едно и също видео ли? Мелчи, усмихни се. Мелек! Виж го то стига зависник. Мелчи. Мелекче. Мелек! Мелек! Виж бати мал! Колко голяма ще пораснеш, мама? Браво. Целуния, бе. Вие ще марна бати ден. Пи бати ден. Не, мамо, цуни бати, цуни, мамо. Цуни бати. Играй малко брейкари. Без музика. Без музика, бе! А без музика е по-готино, бе. Айди пак. 3. Айди без музика. Кола идва. Мелек, кола идва.